Evet, dikkat et güneşten. Dvanajsti novembri. Pa novembri, dvanajsti decembri. 2015 година. Тенериф е най-големият остров в от Канарските острови. В Атлантическа океан. Е, къде усреща? Като шапка. Има е офиса на недвижимост. Това е Лос Америкас. Най-посещаваната част на Тенерифе. В южната част на острова. Прекрасно местенце. Океана се дръпна с около 10-15 метра от брега, влезе навътре. Къде отиде тази вода? Супер. Просто изчезна някъде. Ето как изглежда. Това прекрасно местенце. Продава два тези буди остана. Ето го и парашута. Всичко си има това местенце. 12 месеца лято.